Какво да правя? Абе, хубава е работа. Днеска ми е първият ден, пробен так. Днеска почнах. За договор не съм сигурен дали ще подпиша, защото ма снимат от тук там и не знам кой ще стане. Не, за заплатата си нямам идея. Значи, като се допика или докато се досере, е там вътре, и отиваш, е там. Добре, ще ви кажа истината. Пушиш през паузата. Паузата ти е постоянно. Аз пиша на 5-6 минути. Те, какво работи ли? Ами, зависи. Каква позиция ми дадат. Днеска ще стоя там, утре ще стоя там. Сега паза е то средно. Това е заплатата. Много голяма. Колкото един най. Какво ям през паузата? Ето и сега го намерих и там вътре. До колко часа работя? Около 10-12 часа правим. Каква заплата взимаш? Сега не мога ме питаш за колко взимам. Това е работата ми. Чакай аутфита да покажа. Balenciaga, Air Max, Nike, Pro, Gucci, Versace, Armani. Абонирайте се за този YouTube канал. Линк долу в описанието към моя Instagram профил. Последвайте ме там. И така, аз бях Снежо Георгиев. Чао, не. Имате ли билет? Не. Значи сте и без билет? Нямам билет. А контрол, като минава, какво правите, господине? Аз съм се подготвил за това. За това ли го носите? Поред мен, защото чистите тук кошчетата. Не бе, аз чакам рейса за вкъщи. Това ми е просто такова предпазно, да не мислят че нямам билет. Такова нещо се втечувам. Не знам, господине. Ще е 2 часа. Ще звъна до полицията, защото вие сте на някакви наркотици. Аз така го виждам. Ами... Да звънна ли? Аз казах, че този район аз го пазя. Документи имам за това. Покажете ми. Разбирам. Чакай. Вземи ги тия сега. Това няма да го снимаме. Разбирам. Видяхте, че имам документи? Всичко е наред, господи. Как ти да е? Добре, тогава справихме се с вас. А в колко ще ви дойде автобус? Влаката? Чакам да дойде, ама докато не дойде, ще изчакам. Разбирам. Ще изчакам и когато дойде аз.